момчетче, което непрекъснато се смееше. Ами бабата, която не спря да му прави забележки. Винаги има такива баби. Как си беше? Ти ли каза нещо? Не, аз си мислех, че си ти. Ето, някъде от тук. Ей, ти! Къде си? Покажи се! Колко беше хубаво! Какво? Фокус-мокус. Роза марципан. Това да не е някой от твоите фокуси? Не, аз си мислех, че ти се шегуваш. Много ясно, че никой не се шегуваш. Ей, покажи се! Нали търсите? Да, къде си? Нали търсите? Ето ме! Колко си малък! И сладък! Приятно ми е, Макс! Ти си точно 5 сантиметра. Какво? Да? 5 сантиметра? Я? Ай! Изобщо не съм 5 сантиметра. Ама искате да знаете, аз съм цели 125. 125? Ами там, откъдето идвам, сантиметрите изобщо не изглеждат по този начин. Аз съм много по-малки. И откъде идваш ти? От страната на малките хора. Има такава страна? Че да, казва се Пихелщайн. Как? Не, момент. Повтаряйте след мен. Пихелщайн. Пихелщайн. Добре, де. И защо си дошъл тук? Дойдох тук, за да стана цирков артист. Родители ще се гордеят с теб. Нямаше да се справя без теб, милая ми. От Макс, и аз се гордея с теб. Фернандо! А пък ти си ми голям приятел. Стига да бъд. А ти, Макс, си голям човек. Ама какъв ти голям човек, Фернандо? Да, съм едва 5 сантиметра. Знаеш ли какво казват хората? Какво? Човек е голям толкова, Колкото са големи мечтите му.